Приготвяте ли се да тръгвате с мотор? Не знам. Помисля още малко. А на къде мислите да поемете, ако го направите? И в планината. Решил съм да спортувам. За кой давам интервю? За pernik.com. Днес съм решил да спортувам. То не е ли Винкел.com? Не. И мисля да отида тук в планината. Тази планина. Да избегнете шествието с тези мотори тук. Така ли? Ще направите един вид. По-рано ще подраните, защото гледам, че сте тръгнали всички заедно за планината. Ще бягаме в Гърция. Да, ще бягаме в Гърция, ще спасявам. Тази държава за нищо не става. Ще бягаме в Гърция с моторите. Ти яш мотор. Успех! Специално за pernik.com да кажем, че по този начин протестирайки правим точно обратния ефект. Добре, благодаря ви, господин. Успех! Може да